Здравейте всички, аз съм SkyMamaBG, това е 11 епизод от поредицата ми на играта Border Officer. Много се радвам, че ви харесва поредицата, дай ми туй писмо, подписвам го, заповядай братле. Много се радвам, че ви харесва поредицата, защото аз супер много се кефа на играта и бих искал да я разтъквам още. Предния път пак умряхме за пореден път, бе, пак умряхме. Тоя път никой няма го пращам на работа, ще пробваме друга стратегия, защото всичките избегаха. Ти сиш тука. Да пуснах два дена на работа и избяга от мене. Ти, безделник, не избяга, ама се загуби. Така че седи тука, спи. Тоя път ще пробваме, защото много ми пишете, като събера малко повече пари, да купа пушка, и ей тоя клошара и тука го отстреляме, мога да му открадна някои от нещата. Обаче сега, качваме се тука и тръгвам към, такова... към работа направо, защото не мога си купа енергийни напитки, така че няма да рова в момента по кофата, няма да правя нищо, ще се опитвам да стигна възможно най-бързо, възможно най-лесно до работа, за да си спестя пари и така не пари ми, енергия, да мога да вляза с много енергия и да мога после да купа много неща, защото в момента трябва да купим и храна да има за хладилника и въглища за печката. И просто всичко да ми е, да ми е точно. Опа, катастрофирах. Всичко да ми е точно, за да мога да таковам. За да мога да не се притеснявам, да не им дропват статовете на моето семейство. И да можем да издържим възможно най-дълго много време, защото ми писна. Точно си мисля, че всичко ми върви както трябва. И те тия всичките вземат, че пуш измрът такова. Айде! Директно спирам отпред, като най-големия пич е така. Опъваме ръчната и се насочвам към работа. Айде, заради компютъра, слагаме шапката, поглеждаме тука. В началото, знаете, лесни са нещата, единството, което трябва да гледаме е дали имат entry permit. Няма абсолютно никакви други работи. Освен entry permit-а, няма издирвани хора, за щастие. Но трябва да гледаме дали не е от някоя фалшива държава и да го сканираме с скенерчето. Аре, дай документите, дебел. Така. Data matching. Така. What? Магаркута. Магаркута съществува ли тази държава? О, приятелю! Приятелю, ти от фалшива държава ли ще ми даваш документи, бе? Ей! Селянин, изчезвай от тука! Да изгниеш някъде, дано да изгниеш! Следващия! Откраднаха на чучуми леглото, ари, почна са. Откъде са купуват мебели? Някой може ли да ми каже? Откъде му купа сега чучуми ново легло? Пръчаш на дебил. Та пак. Травис са кака. Кои са кака? Травис е пич. Така. Студент, ми сега ще чакаш пич. Така. Има грешка в цифрите. Мисмач. Айде. Айде, бурсук. Да изчезваш от тука. Писна ми само идвате с фалшиви документи. Я ми покай среден пръс. Ти бръкна в газа. Глупак. Следващия! Следващия! Къв си те? Става риска. Значи пиш, днеска ми е първия работен ден, до сега не съм бачкал, изнервен съм, докараха, ама тук тъй, че по-добре не ми опъва нервите допълнително. Абе, приятелю! Ху си кажеш Путилов? Ти си беше казал Путлюв по-добре. Що има жена на паспорта, бе? Шанаджа. Така, такива като тебе не ни трябва в нашата страна. Да изгниеш някъде, дано да изгниеш. Да те изядат вълците. Изчезва от тука. Следващия. Госпожице. Как сме, бе, госпожице? Много сте готина. Що ми се струва, че съм въвиждал някога? Може би един от хилядите пъти, в които съм играл. Това не е ли същата мацка, която беше на уния паспорт, не знам. Дошла за работа. Така, дата матч. Така.
Цак. Окей. Цял, предния път не можах да я пусна. А не, она беше друга. Та е по-облечена. C4! Шит! C4! Арестувайте я! Арестувайте я! Ти, как смеш, от Красноняв, най-ги мразим тя от вашата страна. Буклуците всички до един. Един хубав човек не се е родил в тази държава. Ей, нещастници, отведете я, отведете парцала, разкарайте я от тука. Тя заплашва мен и живота ми. Убийте я. Пръснете и мозъка. Ай, къде се набутах на тази работа, бе, хора? Къде се набутах? Заплашват живота ми. Следващия! Следващия! О, пиленце. Пиленце, как сме? Дай документите. Предното пиле, дето мина от тука бомба носи. Ти как си? Добре ли си? Я да те чекнем. Така. Дата мач, холидей, окей. На правилната дата си раждана. Да те чекнем в момента. Изглеждаш окей. Изглежда, че не носиш нищо незаконно. Тъй, че... Опа! Опа! Радвам се да те посрещна в нашата страна. Ти си първия човек. Опа! Забих печатана. На масата. Аз не знаех, че мога така. Си играя с печата. Заповядай, госпожице. Следващия! Така. Къв си ти? Къв си, къв то анцук? Купи си оригинален Адидас. Не ми пука, че бързаш, Иване. Ако си ти фалшиви документите, няма да минеш никъде. Така. Бриднет. Я да видим Бриднет. За първи път я виждам тази страна. Къде съществува. Иване, само да видим дали си турист или си терорист. Лъжица, окей. Няма проблеми. Малко си странен, брат. Не знам кой носи такова лъжица, като ходи на туризъм. Фак. Изгубих му единия документ. Печага. Шит. Изгубихме му единия документ, защото играта бъгна. Сега не знам какво направя. Не мога го пусна. Ще се наложи да направим първата си грешка. Съжалявам, Ванка. Съжалявам, Ванка. Извинявай, че не можеш да си дигнеш визата от земята. Та пак, аз му дах паспорта и визата му падна на земята. Какво съм виновен, че не може да я дигне? Бас, сега убихме невинен човек. Ма както и да е сега. Да не е бил некадърен. Какво съм виновен аз, че го утрепаха? Ими... Кво? Го убиха, ма! Но това ми е първата грешка! Или какво като ги арестувам, не се брои за грешка? Ай, ай, ай... Почваме лошо, не трябваше, ама го убяват... Защо? Дай си документите, пич. О, изчезва от тука. Изчезва и на секундата от тука, брат. Просто махай. Защо убихме Иван? Добре, трябва... Това е бък от играта, братле. Сега го убиха буквално, защото играта бъгна. Нямаш entry permit ли, братленце, бе? Съжалявам, брат ми, без entry permit изчезва от тука. Вече убихме един човек без причина. Следващия. Къв си ти? Дипломатче. Дипломатчетата ги пускаме. Така. Дипломат от Елши. Ихор Кохут. А, тука не мога ги чеквам ли, бе? 37.50 КПУ 871651. Добре. Само да чекнем.
Да не си дипломат бомбаджия. Не, изглеждаш читав дипломат. Малко си на наркотици така като та гледам, ама няма ми се обиждаш, братле. Ето, пускам те. Мани, тук убих един човек, къде не трябваше да го убивам и сега не съм много на кеф. Е, тук пак се случват сега някакви бъгове, братле. Ще трябва да отрепвам втори човек. Така. Чайте да го направим малко по-истимаро. Защо? Заявка утвържи... What? Нига не съм поглеждал печата, че пише на кирилица. Да беше оставил 5 лева, братле. Виж са какво си дипломат, че костюмар, наркоман. Можеш да оставиш някакви пари. Баси. Да си избия разхода. Така. Трансфер. Тук пише, че е за визит. Пичага, май трябва да отказвам тебе. Защото каза, че си за визит, пък тук пише трансфер. Каза, че си за трансфер, па там пише за визит. Излагама, брат ми. Излагама. Не ма лъжи другия път. Не ма лъжи, братленце. Така, следващия. Ти по-добре не ма лъжиш, плехар. Ще изфърля, причаш на Боби Ваклинов. Приличаш на Боби Ваклинов, аз не искам никой... Добре, да не приличаш на Боби Ваклинов, извинете. Извинете, господин, не исках да ви обида толкова много. Чай. Окей. Бридент, това съществува, да. Какво ми каза това? Бизнес. Добре. Пич, носиш ли нещо? Под мустака, какво има под мустака? А! Ето тук някъде изпищя. Ключ, хубаво. О, той ми оставил 5 кинта, супер! Супер, това е пичагата, дето носи пари. Сега го забравям точно кой е. Мерси за кинтите, братле. Мерси за кинтите. Сега си... избих глобата. Ако не ме бяха глобили, щеш да е още по-добре, ама... Окей, имам 28 лева. Можеше и по-добре, като цяло. Можеше и по-добре, защото трябва да пазарувам много в момента. Обаче ще видим по кофите какво ще намеря. Предния път имах късмет в първия ден. И имаше неща по кофите в първия ден, такива хубави. Да излезем. Така. Чува се дали си купа гума. Защото ако си купа гума, ще съм сигурен, че няма ми вземат всичките пари. Окей, бира. Бирата е добре, защото ми дава щастие. Окей, няма да си купувам гума. Не знам какви пари ще изкарам. Не мога да рискувам да си взем гума. То аз май имам една гума по дефолт. Да, по дефолт имам една гума, така че всичко е точно. Нека се насочваме в момента към това. Към останалите кофи за буклук и след това към заложната къща. Айде, да дръпнем ръчната за всеки случай, че тук последния път си гоних колата, вате до съседното село. Айде. Много кеф това, между другото. Мога го върна в днешно време, да има голяма седалка отпред. Така. Окей, кашонче. Метал. Окей. Значи за сега имам два кашона, метал, така. Окей. Аз като цяло имам малко храна и такива работи, дето мога сложа в хладилника, ама все пак ще понакупим още малко. Имаме едни цигари за жена ми. Може се опитам да спа с жена ми най-накрая. Никога не ми се получава. Така. Ще дадем цигари, ще пия енергийна напитка и ви трябва да стане. Айде, паркираме пред бензиностанцията. Това е най-интересната част за мен лично от играта.
Когато седим и тук изкарваме пари, продаваме тази икономическата част от играта ми е най-интересна. Така. Окей, още едни цигари за жена ми. Тук само едни цигари изкарах. Така. На мен ми трябват цигари, трябват ми вторични суровини. Така че отиваме... Що не мога да тича, моя братле? Как тая игра не мога да се тича? Дъмпстър. Окей, още две металчета. Добре. Ма ми падна супер много хепинеса. Така че ще трябва да пия бири преди да вляза в магазина. Майко, какво е станало от тук, бе? Верижна катастрофа на магистрала Тракия, брат. Какво се случва тук? Един автобус, два автобуса, три автобуса, две коли, три коли, три автобуса, три коли и един камион. Майко мила. Какво става, е, бандит? Продай 4, 8, 16, 18, 20 и 3. Жив и здрав. Ей, пушката колко е, бе? Пушката е 15. Ма ще оставим за следващия епизод пушката. Следващия епизод ще си купа пушка. И ще таковам. Ще се опитам да си убия комшията, да видим какво става, като убием съседа. Ако мога да убия съседа, ако не, ще използвам пушката да изкарвам месо, което би трябвало да мога да продавам после или да правя поне нещо с него, така че пушката ще ми е плюс. Предния път не я купих, обаче този път ще купа пушка. Сега, пия една бира. Така. Дигна ми с малко хепинеса. Мисля, че глична ми го дигна с две. Ще видим сега. Ще видим. Окей. Ще взема енергийна напитка. Още една, още една. Сардини. Нудълси. Чоклет за сина ми. Едно такова. И месо. Добре. Окей. Напълнихме всичко. И ми останаха 21 лева, което е много добре. Защо е добре? Понеже ми трябва 7 по принцип, нали, за да... мога си плата найема. Не трябва да завършваме с по-малко от 6 лева. Така. Клоус. Тъпто е, че нямам лекарства в момента. Хубаво е принципно да имам лекарства. Чайте, обаче да видим от тук какво мога да взема. Антифриз. Няма да взимам лекарства. Взимаме така. Да имам и за колата от сега, да знам, че са ми сигурни тия работи. И нямам нужда да се притеснявам. Така. Окей. Уния работи ще ги оставя. Плюс, че мога винаги да се върна втори път до колата, така че не е проблем. Аре, сега тръгваме към вкъщи. Айде, дърпам ръчната и излизам навънка. Ще преробим и казана, между другото, на съседа. За следващия път, като хода към работа. Ся. Първото нещо, което трябва да направя. Като вляза, да оставя въглища в печката. Оставям въглища тука. И в хладилника оставям месо. Цак. Цак. Сега се връщам в това. Чайте да го чекна сино. Аз сина има играчка, където струва 8. Ако закъсаме с парите, мога продам играчката. Нати шоколада, моето момче, жив и здрав да си. Ти не ме интересуваш да изгниш някъде в затвора. Тая е нисък хепинеса, затова съм донесъл цигарки. Защото като е тъжна, както и да е, ние сме family friendly канал.
Така. Окей, загубих си абсолютно целия хепинес. Да взема и тия раути. Ето какво май ще трябва да пия две енергийни напитки. Не съм сигурен. Абе, би трябвало ми стигне 20. Не, 23 няма ми стигне. Пием и другата енергийна напитка. А, аз не мога тичам, като нямам енерджи, но съм прост. Но съм прост понякога, честно ви кажем. Оставяме и такова да има. Окей. Всичко трябва да е точно. О, жена. Чай пия една бира. Така. Окей, малко се понапих. Гиф сигарет. Жена, му ти дам цигари, бе. Жена, пиян съм. Фак. Трябва да изчакам май да изтрезне нея. Жив съм. Жена. Заповядай цигарки. А рейс пуши и другите си. Много щастлива жена. Let's meet at the night. Това ми отне 9 енергия. Надявам се всичко да стане. Аре да пробваме. Моля ти се да стане. Братле, имах над 50 енергия. Какво се случва? Ева ти тъпата игра. Хора, благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страница, намирам, посетите в Instagram, двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!